Майки на деца с увреждания протестираха в няколко града в страната. Готовност за протест бе заявени в Лондон. Искането е за оставка на вицепремиера Валери Симеонов заради думите му кресливи жени и уж болни деца. Те бяха казани по повод закона за хората с увреждания. Нека да чуем какво казаха днес главните герои в този сюжет и продължаваме с разговор в студиото. Какво искате вие спешно и сега на момента? Оставката на Валери Симеонов. Не сме кресливи майки, както ни нарече вицепремиера. Затова така сме си залепили устата. Ние нямаме и какво да разговаряме повече с него, освен на това, че сме му поискали оставката. Не виждам никакви причини по лични съображения да подам оставка. Просто защото няма за какво. Човек не подава оставка за това, че казва истината. Боли, не боли, това е истината. Аз стоя зад своите думи. Категорично! Валерия Симеонов допълни, че ще си подаде оставката по политически причини, само ако има такова решение на Коалиционния съвет на Обединени патриоти. За разговор по темата, не само тази, а и по няколко належащи наболели въпроси в социалната сфера, поканихме Ваня Григорова, синдикалист, съветник на Конфедерация Подкрепа и експертът, защитник на работодателските интереси, Жасмина Сараиванова, Българска стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Трябва ли Валерия Симеонов да си подаде оставката? Предпочитам да не казвам трябва или не трябва, но със сигурност трябваше да се извини. Защото един управник не говори така. Той си преценява думите. Причината, аз знам добре причината, поради която се стигна до там. Наистина натиска от страна на майките на деца с увреждания. Първо да кажем, че това не са деца с увреждания, това са лица с увреждания, тъй като те са и хора над 18 години. Натиска доведе до това много необмислени текстове да бъдат заложени в закона за хората с увреждания. И това, тежестта на това, което се прие и ще се приеме и от Народното събрание, те ще го усетят. Но ще го усетят късно и след това пак ще бъдат по площадите. Разбира се, това трябва да се опитаме за пореден път да обясним внятно, а не да твърдим, че децата им не са болни. Вие какво мислите? Ще се опитам да продължа от колегата темата с същината на целия въпрос. Това е проекта на закон за хората с увреждания. Само работодателските преди това, ако може да отговорите на въпроса, защото днес от Асоциацията на индустриалния капитал подкрепиха категорично Валери Симеонов. Вие какво мислите? От Българската стопанска камара наистина предпочитаме да се съсредоточим върху същината на проблема. Това, което може в бъдеще да бъде градивното и което би било изхода от всички тези спорни моменти. Не искате да кажете дали трябва или не трябва? Предпочитам да продължа с експертната част. Ми давайте тогава да продължим с експертната част. За натиск, говореше Ваня Григорова. Какъв е проблема, който ще усетят? Защото ето сега влизаме, ние очакваме, ние дори си мислихме, че всичко е договорено и двете страни, и поне най-малко тези майки, които толкова време стояха на палатки, ще получат това, което искаха и за което се бореха. Единственото нещо, за което наистина ще получат, това е финансова подкрепа, която заменя интеграционните добавки. Интеграционните добавки, макар до момента да бяха 6 вида, те бяха в размер между 11 и 15 лева, т.е. напълно мизерни суми, с които не могат да покрият никакви нужди. Финансовата подкрепа сега е значително по-адекватна, макар за някои групи тя да е такава, че да не се, няма и да я усетят. Но някои други пък в по-уязвима ситуация наистина ще усетят подобрение. И това е единственото нещо. Какви са проблемите обаче, които са част от тях са нерешени от предишния закон за хората с увреждания, част от тях сега се залагат. Да речем, какъв е основният проблем на хората с увреждания, които трудно се придвижват? И достъпната среда. Не са създадени никакви предпоставки средата да стане по-достъпна за хората с увреждания. Това е едно. Второ, медицинските пособия и съоръжения, за които има максимален таван на целевата помощ, която се дава на човека с увреждане, за може той да си закупи необходимото съоръжение. Чудесно. Само че няма никакъв таван на цената, по която ще му бъде продаден. И ако този човек не успее да се снабди с необходимото му пособие, той дори може да бъде глобен. Но забравихме да сложим таван на цените.
Защото това няма ли да може сега да се коригира между четенията? Няма желание да се коригира, тъй като Катя подкрепа говори за това от месеци. Тъй, аз бях в работната група. Това присъства във всички наши. Кой няма желание? Кой е срещу това, например? Не мога да ви кажа. Това беше обсъждано в работната група. Това го знае и министъра. Заявявала съм го пред него като част от становището на подкрепа. Но в крайна сметка не влиза в закона. И само за да завърша третото нещо. Нещото, с което се хвалях, че е така сериозен напредък в този закон. А именно квотите за наемане на хора нещо с увреждания. Нещо, което бизнеса обаче Да, то е нормално ние да сме за, те да са против. Но вътре е записано, че може да не изпълняват квотите, а да изпълняват някакви алтернативни мерки. Какво значи алтернативни мерки? Никой не знае, но със сигурност те не адресират нуждата от заетост на хората с увреждания. И какво става, ако, да речеме, няма желание някой човек с инвалидност да работи в конкретна фирма или в това населено място нямат и какво? Това, ще бъдат ли наказвани наистина от бизнеса, както да, някой ще бъде, но нека да уточня. Едно от другите промени, които бяха приети като предложение на подкрепа, беше следното. Работодателя да не подлежи на тази глоба, ако от бюрото по труда не му бъде изпратен човек, който иска да заеме тази длъжност и има необходимата квалификация. Тоест, той ще бъде санкциониран, ако има човек, който може да изпълнява тази длъжност, той иска да работи, но работодателя не го вземе. Очевидно, тук има дискриминация. И това е причината тези хора чуем да бъдат... Жасмина Сареванова. Ще започна първо от квотите. Да. Да, ние наистина не подкрепяме идеята да присъстват квоти. Смятаме, че по друг начин могат да бъдат стимулирани работодателите. И тук, ако се остане това, което в момента присъства като предложение, ще пострадат малките и средните предприятия. Също така, наистина, оставената възможност за вземане на алтернативни мерки е твърде общо казана и ние също смятаме, че закона не е прецизен, т.е. проекта на закон не е прецизен в тази част. Има един друг много основен момент, който лежи в нашата неподкрепа на проекта на закон. И това е, че ние желаем и сме заявявали много пъти становище, че е нужна радикална промяна в медицинската експертиза, в принципите, в въвеждането на международния класификатор на функционалността, уврежданията и здраве. Това са системи, по които действат вече всички държави в Европейския съюз. В България е преведен този документ, но все още не е в действие. Също така, при индивидуалната оценка... Тук бихте оценка... могли да намерите още език с майките, защото те искат също да отпадне ТЕЛК. Едно от исканията им. Това иска да има индивидуална оценка на потребностите на всеки това, един. Това, което смисъл... е предвидено като индивидуална оценка в проекта на закон, също не е много ясно като текстове. Предоставено е да се извършва от отделите, които са социално подпомагане. Ще настоявате ли в процеса на приемане на текстовете вече в пленарна зала тези неща да бъдат коригирани? Ние стоим зад своето становище. И само това да добавя. Много е важно каква ще бъде експертизата и дали това, което е предвидено от отделите социално подпомагане да бъде извършвана тази индивидуална оценка, дали ще има подходящата експертиза, а от това зависи и доброто на хората с уврежданията. Ние ще видим, разбира се, ще следим какво ще стане с текстовете в закона. Вероятно ще има някакви промени. Не знам, да се надяваме. Индивидуалната оценка, това наистина беше настояване на майките, които са на площада, но трябва ясно да се каже, че тук по тази точка всъщност имаме отстъпление. Към момента индивидуалната оценка трябва да се осъществява от една комисия, в която има различни специалисти. Трудов експерт, медицински експерти, такива, които са нужни точно за този човек с увреждания и така. Тоест, една комисия, която може да разгледа конкретния случай от различните му аспекти. Защо обаче не действа към момента тази комисия? Защото заплащането за тези специалисти е изключително ниско и те не са мотивирани да присъстват на заседанията. И сега вместо ние да финансираме
този начин, по който се извършва индивидуалната оценка, ние го прехвърляме към Агенцията за социално подпомагане, където един социален работник трябва да прецени всички нужди на човека с увреждания. Разбирате ли защо това е отстъпление? И това отстъпление е под натиска на майките, които всъщност искат нещо по-добро за децата си. Ужасен, не знам, парадокс е, меко казвам. Ако може да добавя и още едно нещо. Предвидени са едни компенсационни вноски за работодателите, които представляват от 30%, които са реално един нов вид данък, което също според нас не е уместно и не е подходящо. Вече разбрахме, че тези 30% се плащат при след като той наистина не иска да наеме човек, който има възможност да заеме тази позиция. Само да се върна съвсем за кратко на медицинската експертиза. Наредбата за медицинската експертиза беше променена. И хората с увреждания значително ще пострадат и вече страдат от нея, тъй като тя е в действие. Тя наистина не въвежда този принцип и този документ, за който спомена колежката, но този начин на действие не е вярно, че се прилага в целия Европейски съюз. Когато миналата година ни го изпратиха, тогава ни дадоха два примера на държави. Едното беше Кипър, другото беше някоя от предишните републики на Съветския съюз, забравих точно коя беше, но и те нямаха натрупан опит в това. Тъй, че да твърдим, че това е така отработена процедура, не би било много коректно. Но благодарение на всичките тези искания за реформи, които някак не са насочени в няма точна посока, доведоха до това хората с увреждания да нямат шанс да получат по-високи проценти, които отразяват реалното им физическо състояние. И ние очакваме всеки момент да излезнат вече анализите на Министерство на здравеопазването, колко хора са пострадали от новия начин, по който се оценяват уврежданията. Искате ли нещо да добавите? Това е основното. Също така, по всякакъв начин, стимулите за хората с увреждания могат да бъдат и чрез допълнително стимулиране на специализираните предприятия за хора с увреждания. Има много други начини. Доброволността е много важна като начин на стимулиране, а не предвиденото в сегашния проект на закон. Понеже вървим към финал на разговор, имаше много теми, които останаха. Затова това ще бъде разговор с продължение. Как да завършим? Аз през цялото време си мислех, че щом влиза този закон след толкова много перипетии, скандали, протести в Народното събрание, значи ето най-накрая тези хора ще получат правото си на достоен живот. А какво излиза? Знаете ли каква беше причината за този резултат? Още в началото, когато така започнаха по-интензивно разговорите, това, което споделих с няколко от тези майки, беше: искайте пари. Искайте пари, защото това, което искате вие, струва пари. Само личната помощ струва над 1 милиард. Но те категорично отказваха 150 милиона ще получат заложени си в бюджет. 150 милиона, но това е за финансовата подкрепа, която е леко увеличение на интеграционните добавки. И това е, как да кажа, с това те наистина ще млъкнат за малко и след една година, когато усетят, че нищо не се е променило, отново ще бъдат по площадите. Ваня Григорова и Жасмина Сара Иванова с тема с продължение. Много ви благодаря за това, че бяхте наши гости. Останете с нас, след малко отново продължаваме.